Брашко, виж! Брашко, виж какво правиш! Не дай да си махаш така ръцете с отворена бутилка! И кова е тая бутилка тук в моето студио? И защо че гърташ тук да се чуват на висок тон, на висок шум всякакви неща? Искаш да удариш и някакъв парчко! Ма ти къркаш ли, бе? Позволил си си да дойдеш и да пиеш в моето студио алкохол ли, бе? Защо? Така пиш, кабатко. Искаш ли да ти покажа бабка? Не, не. Точаре! Престани! Мокнеш с алкохол, смърди на водка. Няма никакво значение. Ти можеш ли да си кажеш името? Мога. Я кажи кой си ти. Аз се казвам Станислав Христов Христовско. Браво, значи не си много пиян. Не, прав съм. Добре. Сам съм. Да. Ученик съм. В кой клас? Ракия. И затрела. В кой клас си? Сипи, не знам в кой клас съм. Ние сме клас от 20 ученици и 8 пяници. Другите 12 са долни алкохолици. Обаче само аз къркам правилно. Как? С мезе. Янта Бешир. Зеления най-вкусен. Обаче директора ми направи забележка. Станислав, шо? Шо пиеш? Така вика директор. Да, мъртво пям. Що пиеш, мъртво момче? Да. Станислав, шо? Добре, разбрах ме. Кажи за що пиеш, мъртво момче. Разбрах ме. Кво ти казваш? Още си малък. Ти кого викаш? Викам, обе, как още съм малък, бе? На моите години децата са вече в Пирогов. От 9 часа съм пършил. Вкъщи всички сме пяници. Да. И мама, и татко, и батко, и детко. Да. Мама жули ракия с татко. Батко жули ракия с бабка. Само детко няма с кого жули ракия. И си жули... Сокче. Детко много обича да чете Жул Верн. Зажулил ми детко, зажулил. Обаче бабка понякога не ще пие, Славчо. Даже май не ще и да яде, защото с нощи чух детко да казва: Снежке, а живни малко, ма Снежке, ма. А живни малко, мръзни да прави така, Снежке. Лапай, ма. Лапкай, Снежке. Не знам. Баба обича крем-брюле. Не, много сутрин, да. Стига да не говорим за това. Аз обичам микиц. Разбрах, добре, нататък. Детко обича да чете Жулу Верн. Разбрахме. Пък аз веднъж така се напикат животно и се напикат гаши. Стига, бе. Ега си кефа, мека топлина. Дай ми тая капачка. Славчо, виждаш ми се днес в бамбашка. Заповядай. Да. Аз като си пия не знам какво правя. Да. Веднъж изпих на татко одеклона. Ей, затова ви казвам, че не знам какво правя, защото пия по принципа на батко. На батко одеклона? Да. Тройной. Батко с ляка с тройной. Ма па батко е гати за дръстиряка, Слави. Станал на 40 години, а чак вчера си фоля гадже. Знаеш ли? Ох, сега, откъде? Да, от Китай. Да. Отзад пише Made in China. Много надута маска. Обаче не пуша след сек, защото е опасно. Мога вземе я с пук. Тя му изневерявала с мене. Ама скъсахме. По-точно аз се скъсах. Слаби ги правят тия гуменяци. Сам батко ми е подарил брезентова палатка и нищо не е с закъса. Направих дупка на батко да... Не посягай! На малолетни деца! Добре. Окей, дай нататък. Дай капачката! Не, дай нататък. На къде?
Аз съм еднокия смок. Добре. Дай натам. Някой казва, че децата... На къде я дам? Да продължиш. Къде? Нататък. Къде е това нататък, Славчо? Някой казва, че децата не трябва да покръкват в училище. Ма ти по повод, но ние децата, всички, дето говориш, дето този ден се бяха напили на 11-13 години и бяха прибрали в Пирогов. Да? И ти сега разказваш тая... Аз бях там също! С кого? С Тончо, Мако и Тако! Някой казва, че децата не трябва да кръкат в училище. Не е верно! Светът се променя! Не мога го спреш! Преди в училище имаше голямо и малко междучасие. Сега има само голямо и малко. Те и учителите покръкват. Оня ден в час по химия учителът си беше взел една адъдъдъдъмаджана с ракия и си пиеш. И ти какво викаш? Аз му викам, може ли аз да си пина? Зависим съм, моля те да си пина и аз. Другари учител, искам да пия алкохол. Айде, добре, разбрахме. Учителят ме подлегна строго. И дай, какво каза? Станиславе, да. Утре да дойде с баща си. Викам, и... що? Той вика, само двамата с тебе не можем да я изпиеме тая дъдъдъдъмаджана. Някой каза, че като си препил на сутринта, трябва да удариш една... Бира. Точно така. Няма да си удариш това, което ти си мислиш. Това е най-добре за мъжкото. Душ! Разбрах, бира. Бира. Да. Това са глупости. Що? Та сутрин ударих една. Бира. Бира. И какво стана? И тя се щупи. Да. И тя се тъпи. Алкохола влияе ли ти на учението? Не. Да. Що? Щото знам много неща. Какви? Знам всички столици. Да. Но съм ги забрал. Много съм добър по математика, примерно. Да. Учителката ме пита, ако хикс да. Е знак за умножение, да. А минус? Да. Знак за изваждане? А, така. За какво е знака плюс? И ти какво викаш? За плюскан. Учителката вика, Станиславе, излез от час, ти си пян. Да, вкъщи караха ли? Щото гледаш, а? Отидох при детко и викам. Да. Детко, днес имам 6. И да. Детко имаше 4, общо... 10 бири. Какво го казвам? Имам 6, детко има 4, общо 10 бири. По 5 на човек. Да. Обаче после татко ми направи строга забелека. Какво ти направи? Забелека. Забележка. Забележка ти е направ. Забелека. Да, и какво вика? Вика, Станиславе, в тая къща вече няма да се пие. Айде идви да къркаме в градината. Татко е голям сладур. С много голям... Разбрах, сладур. Сладур, да. Да. Кво стана с него? Гордея се с него. Що? Уволниха го от работа. Да. Поради некадърност. Да. Татко беше голям некадърник. Значи все пак... Поради некадърност той, като са го вонили, все пак е показал някакви качества, тати. Иначе, може изобщо да не го забележат и да продължи да си работи. Имаш ли проблеми с баща си? Ами, като се замисля, нямам никакви проблеми. А с майка ти? Ми, понякога много ми диши във врата. Майка ти? Да, майка ми. Да, какво вика тази сутрин? Стари, зале, ти злости много се беше напил. Викам, не е вярно, прибрах се, изписках се и си легнах. А тя вика, даде, ама се изписка в пералнята, после си легна на пода, зависи в килима и каза, мумията се завръща!